Продължаваме темата заедно с комуникационният експерт, доцент Александър Христов, който е тук при мен в студиото. Добре дошли. И Велислава Донкина, която е клиничен психолог и доктор по психология към БАН. Здравейте на вас, госпожо Донкина. Здравейте. Сега, давам думата на доцент Христов, защото е в студиото и веднага ще дойда при вас с ключовия въпрос. Как всъщност се възстановява един човек и от каква грижа има нужда след едно такова ужасяващо деяние над него. Доцент Христов, обществената реакция, безпрецедентна, не знам дали ще бъда права, но истината е, че изключително голямо възмущение обществено и съм убедена, че до вечера ще видим пълни улици в градовете на България от хора, които искат справедливост. Абсолютно безпрецедентна е, както като мащаб, така и като места, които обхваща, така и като реакция спрямо от това, което се е случило. Абсолютно безпрецедентна. Това е поредният случай, в който наблюдаваме такава свръх обществена реакция, което, разбира се, има своето основание и всички институции, не говоря само за съда, Стара Загора или в съда, трябва да се замислят. Беше време, когато съдиите казваха, системата не трябва да се подава на обществен натиск. Отдавна смятам точно обратното, че обществения натиск, зад всеки обществен натиск стои нещо и те трябва да се съобразяват с това. От една страна, от комуникационна гледна точка, това маркира някакви процеси в обществото, които категорично и безвъзвратно трябва да бъдат възприети от институциите. От друга страна, чисто като граждани, разбира се, ние сме тези, които с данъците си издържаме тази държава и искаме тази държава да си върши работата както трябва. Доктор Донкина, към вас ключовия въпрос като специалист. Какво ще е необходимо на това дете, на това момиче да се възстанови от тези психически травми, които дори, казвам го за втори път днес в предаването, аз самата като човек и като жена не мога да си представя дори какви са и какъв е мащаба им. Всяко посегателство върху една личност, било то свързано с нейното тяло или с нейния емоционален живот, независимо за какво посегателство става въпрос, е изключително тежко, изключително жестоко предизвикателство, защото то накърнява усещането ни за идентичност, за собствената ни цялостност, за собствената ни неприкосновеност. И е много травматично събитие, за което обикновено е необходимо много време. Ние сега много пъти чухме, както и около други подобни събития, че са включени психолози и веднага да работят с човека, който е претърпял това насилие или в случай на инциденти също, но трябва да имаме предвид, че това е само първата крачка, това е много важно да се направи и са едни кризисни мерки в самото начало, които са от ключово значение за това по-нататък да не се формират така наречените... Прекъсна нещо. След малко ще се върнем към доктор Донкина. Доцент Христов, къде е според вас проблема обаче? С политическите анализатори коментирахме темата през политическата психология, реакцията на политиците, доколко тя е адекватна и така нататък. И стигнахме до менталитета. Само, че менталитета променя ли се? Чух позитивен отговор, че да, поколенията се променят, трябва да се работи в образование, здравеопазване и така нататък. И това е възможно. Възможно ли обаче според вас? Разбира се, че е възможно. Тази обществена реакция дори означава, че ние еволюираме като общество. Mm-hmm. Може би, ако бяхме по-примати, подобно на този човек, който го е направил, може би нямаше да имаме такава обществена реакция. Това е страхотно, че еволюираме като общество. Но аз тук да кажа, че директно причината каква е огромното обществено напрежение натрупало се в последните години, за което доста често говорим, и над 400-те рани в нашето общество, които все още не са зашити и постепенно ние самите трябва да ги зашиваме. Откъде идва това напрежение обаче? От политиците ли идва? Откъде? От разделението между хората. А разделението между хората от какво идва? От политиците, от
най-вероятно от последиците след пандемията, от геополитиката, от войната, да, от всякакви такива, от инфлацията. Това са фактори, които допринасят за натрупването на напрежение и ние като комуникационни специалисти регистрираме тези неща през начина, по който хората се изразяват, през това какво е доминантното съдържание в медиите, в социалните мрежи, на какви теми се обръща внимание и каква е степента на радикализация в една или друга, в една или друга ситуация. Доктор Донкина, вече трябва да ни е възстановена връзката с вас. Продължете от тук нататък с нанесените травми. Какво следва да се направи с това момиче? Как се работи? Изключително дълъг е пътя от тук нататък, защото, както казвах, всъщност тези първи мерки, тази кризисна интервенция, която се случва сега, всъщност е първото нещо, което се опитва да подпомогне, да направи превенция на това да се формира в бъдеще един по-сложен проблем, така нареченото посттравматично стресово разстройство. И това се прави именно защото, както казах, всяко подобно посегателство се изживява по изключително драматичен начин от всяка човешка личност, може да доведе до изключително много щети, които дори в този първи момент не могат да бъдат предвидени, защото те зависят от историята на човешката личност, от евентуална предишна слабост или някаква проблематика характерова, която всеки един от нас може да има или особености, както и от ресурса ни, капацитета ни да можем да се справим. Така че това е един път, който ние най-вероятно няма да проследим, защото той продължава много напред във времето и който изисква изключително много подкрепа и грижа, не само професионална, но и социална. И тук с цялото уважение към този случай, защото, както се казва много често в статистиката, това може да е за обществото или за науката, или за хората, изобщо това може да бъде някакъв процент статистически, но в живота на този човек, на когото се случва това нещо, това е 100%, това е целият му живот. И всички много тежки последици, които това нещо може да има върху неговото функциониране и качеството му на живот. Но това не е единичен случай. Ние много пъти говорим за това. Нашето общество така живее по начин, който е свързан с изключително много агресия на всички нива на живот на нашия социум, защото агресия е от това как се отнасяме един към друг, през това да отнемеш предимството на някого на пътя, защото ти много бързаш и си по-важен от него, през това да откраднеш нечия идея, проект или нещо друго и да сложиш своето име под него, до това, което коментираме днес. И всъщност, касайки всички тези аспекти на функциониране, мисля, че това поставя много нерешени въпроси, много наболели въпроси от това имаме ли адекватно законодателство, през това то дали може да бъде ефективно и да свърши своята работа, защото знаем всички, че наличието на закон все още нищо не означава. Това как мислим ние всъщност, доколко уважаваме неприкосновеното право на всеки човек да съществува, такъв какъвто е, защото мисля, че това в отношенията ни личи страшно много. През това как ние възпитаваме нашите деца, и момичетата, разбира се, всъщност защо не и момчетата, да разпознават неуважението, насилието. Изключително да ключово, да. Много важно, да. Благодаря ви, благодаря ви, доктор Донкина. Следващия път ви очакваме в студиото. Вероятно сега сте възпрепятствани и не сте в София, затова ви включваме на пряката ни линия, но ще ви очакваме, тъй като аз вярвам, че тази тема няма да е като всяко чудо за три дни. Ще се опитаме максимално да проследим събитията и същевременно възстановяването на това момиче. Наистина цяла България зад нея. Доцент Христов, с вас да завършим. Освен обществения така отзвук, какво очаквате вие? И като гражданин, като експерт, може да направим един бърз анализ на това, което излезе в медиите, защото имаше и доста спорове за това, дали трябва да се показват снимки с лица и така нататък. Ох, това са все сложни въпроси. Аз лично смятам, че обществото има интерес да види лицето на съдийката, името на съдийката, която е отсъдила по буквата, може би, на наказателния кодекс, но така каза сутринта, в противобречие с абсолютно всякакви морални норми. От друга страна, разбира се, жертвата категорично не бива да бъде показвана,
като това е някаква форма на виктимизация. И така, но това, което иска да кажа, че това, което искам да добавя, е реакцията на бизнеса. Бизнеса е пореден път, в който бизнесът реагира най-адекватно от всички. Ставаше въпрос за работодателите на въпросния примат и на един друг примат, който защити първия. Те категорично се отрекоха и казаха, че така и така, докато тече разследването, няма да... Те са отстранени от работа. Това е много силна, много ясна и много важна обществена позиция. Но сега ние сме в окото на бурята, в недоволството, обаче аз да кажа, става по-добре. Става по-добре, защото от убийството на психолога, на Черковна, реакцията след това, реакцията на този случай, реакцията на много други случаи показва, че има огромна сила, клокочи нещо, което вече е започнало да излиза и то няма как да не доведе до големи промени. Дали ще промени в наказателния кодекс, дали ще в начин на осъждане, дали ще в възпитанието и в поведението на тези хора. Страха от това ти да напишеш, аз подкрепям този примат и да знае за какво става въпрос. Идва нещо голямо и така, позволете ми да вместо анализ да направя прогноза, въпреки ситуацията, в която сме, интензитета и силата на обществената реакция означава, че следва нещо по-добро. Иначе нямаше да му обръщаме такова внимание. Дано да е така. Дано да е така. Благодаря ви, доцент Христов, че бяхте наш гост. Уважаеми зрители, следим темата. Водеща от няколко дни насам наистина в новините. Хората се надяват на справедливост и правосъдие. До вечера над 20 града се включват с национални шествия. Така че ще ги проследим и в ефира на Нова Нюс и на Нова. Бъдете с нас